И какво сте хора, ние сме в Potato Dudes и ние сме в Ender PvP, това ще е първият ни клип, може би. Значи, после ще ви покажем там набързо. Ще ви покажем после набързо холма ни, че е струм, който не е готов, следващия епизод ще го видите, може би. И сега слизаме на Warp FPS. Да се биеме. Да се бием. Така, Неото трябва той. Окей, маля. О, има хакер, има хакер. Видях. Кой обаче? И Неото и... И Неото и той ли е хак? Да. Да. Окей, то са... Не е хак. Ще пратим на Онера. Да. Не, тя аз не мога би от 7 блока. Идвай, Ричи и 7 блока, просто бягай. Докато мога Ако мога. Не бягам, че е хубаво. Не, Неото не е хак. Къде ще? Отивам в сейф зоната. Оф, като... Всъщност Той то не е хак. И да, хакерката дойде. Нещо ще изключи киларда за малко, докато пиш. Да не вземе да кажат някой, че ме удържи. Да, мерси! Умрях. Не мога хелпна. Не мога хелпнеш. Двамата хакери са бият, искам да ги погледам. Ох, майко, Неото направо го кърти. Да. Както виждам, Неото спуква... Тя спуква. Така, и това не е хлама, това не е къщичката. Дете построи филката. Тук дават безплатни ранкове. Може да сръвам. Така, така, сега ще ви покажем всичките ни бронни цеци. Тук почват, от тук. Така, значи всичко е порт четворки. Ето. Така, тук имаме фул брадвета, които са малко. Тук имаме една натуралка. Така, тук продължава. О, някой взема тук от каските. Така, ето. Така. Тук мечове. После пите Warzone за 1 в 1. А защо? Да види, че си добър на PvP си. Не знам, ама Неото просто ги скъсва на PvP, скъсва. Така, като и тук. Diamond Legend, Diamond Chestplate и Diamond Boots. Тук са ни ночапалките, легендарките, ето. Вземай така. Нямаме стрендки, аз вече нямам стрендки. Преди малко правихме спитки. Не, той Неото не се обръща. Така, Warp FPS. Не трябва да хилпна на нашия, бегай наш, бегай! Да. Така, стрендка, ето. Бързо, трябва да го докопаме. Нео, той ще умря. Ще дойде да хелпнеш. Не, Ти той на е кой хелпваш? на нашия тим. Тоест? Партито. Ами аз не знам в него, няма ли да мадна тай накрая. Питай и аз. Кой да питам? Кой да питам? Warzone. Warzone. Адме. Кой да пиша? Не мога от хакерката, тя не ме оставя. Аз не мога. Няма игра, в смисъл, тук има хакерка. Къде си? Аз се измъкнах с Ender Pearl. Тел, Warzone, какво да пиша? Къде да знам къде? Те го може да влезна в партито, не. Добре, хакерката му би, аз помагам. Заснелия. Да. Да, пита го. Защо написах такъв зарче? Не, тя са... Що влезе в сейф зона?
Майко, аз навари прив съм. Защо? Пише ли ти нещо? Ще си редовен ли? Да. Ако не си, нема. Всеки... Ден игра с мен. О, прати ми. Парти, акцепт, готово. Вътре съм. Чакай. Ай, сега ги пукаме. Лагна. Да. Хакерката! Хакерката ма би. Само Не, се- умирам, Ялек. О, Траян. Ох, защо се мене би? Какво е става? Тя е спидхак. Виждам. Ама смисъл, защо се мене? Защо се мене? Какво съм е направил? Не, казаха ми да не адвам никой. Той ми написа това. Ама чакай малко, той има адна. Нищо. Не, аз не мога да се смъкна. Така, и сега парти ли сме с тебе? Не ми, защото тя нали написа. О, някакъв мята брони и така. Няма 6. Не, те не са, те вече не са в... Парти. Шет, почти убих. Я лаза малко. Филка, я лаза малко. А? Филка, я лаза малко. Оф, тя пак те Мен не ме килят, мен не ме килят. Нига. Нига да ти умре козе. Не, тя не ме е приклещила пъгъл. Ами не мога, тя има антикръва смисъл. О, стига с такива, бе. А ти я засне, така че... Да, тая не. Ако влезна на бас и с хакът, че ти прибира. Може ли хелп? Или няма смисъл? Половин сърце. И рипнах. Он. Пиви. Да, бе, нендърпелите ми свърчиха. О, ами аз малко ще спирам клипа, смисъл, аз просто исках така малко да направим PvP. След 2 минути за някъде ще спирам клипа. О, Вики тук. Той в партито ли? Как мога да видя кои хора са в партито? Напомни на черта парти. Барти ли? Парти просто. Warzone, Сашо и... Не, какво трябва да напиша? Парти. Парти ми излизат командите. You're not in party. Мен са ме махнали. И мен ме махнаха първо. Тук може да бием. Той е попо. Добре, той какъв е, бе? Хакер ли е? Или е някакъв ранг? И е с гейм мод. Оф, ми хора, аз ще спирам клипа. В смисъл, очаквайте много повече в следващия клип. Ела, Филка.
Да, се клипа ви харесало, ако е така, дайте палче нагоре, може да се абонирате и да коментирате. Ние бяхме Potato Dudes и бай-бай на следващия клип.